Здравейте, това е 7 епизод на Хироп, който ще се бие срещу Доктор Дум, Веном, Огненият и земният гоблин и Адвенджърс Локи. Добре, започваме с Доктор Дум, а вие ладжи. Мисля, че това са всички епизоди за днес. Възможно да кача и още един, в който ще играя дали мисията. Сега намерим Доктор Дум. Така ще е по-лесно. Ето го и него. Доста трудно е да не се умре при него, защото не спира да вика герой. Но решението е да удариш него без да ти показва страничните, защото когато той умре, те се махат. Но сега само един път не съм умирал на тази мисия. Ох. Шит. Ужас, Тор. Сега ще дойде Iron Man и ще ме страдат. Дай първо да го убия, че. Добре. Бързо към Дум. Бързо. Хирапа. Смаш. Смаш. Али. Али е Тотор не е умрял. Лошо. Бързо. Така. Смаш. Още малко. Али ужас. Iron Man ли бе? Ей, той почти умря. Да! Добре. Антиманиум. Спер. Добре, бързо да продължаваме с Веном. И при него също супер трудно се умира. Но и с него съм се справил един-два пъти да не умирам. След това е онзи, на който не му знам името, май се казва Супер Скрол. Аз му викам Огнения и земния гоблин. Пак ми забива. Това е проблеми. Ето го и Веном. Трудно е за побеждаване, но мисля, че ще се справя. О не, мишката ми забие. Гадост. Да бе, стига бе. Оправи се. Май. Да, оправи се.
Още не е честно никак. Ама ти разбираш ли честно? Мишката ми завиде Веном. Най-важното е да го отбягваш, защото е много му отнемат атаките. О! Хироапа! Как ме канат в мисия, като аз съм в мисия? Омака. Гадост. Мисля, че ще се справя, надявам се. Мразя го това. Те пак влезох там. Аре, стига, бе! Пак ми се бъгва всичко. Гадост. Това въобще не е честно. За малко бе. Колко хиропа може да използва това. Въпреки нечестността, мисля, че пак ще се справя. Да. Само ми трябва третата метака антимешен кик. О, да! Добре. Антиманио. Здравей, сега ще беше супер скоро. Винаги съм умирал при него, никога не съм го бил преди да умра. И надявам се той път да успее. Много е гадно, наистина. Трудно се беше отстава на видим и да точам пред тебе и те отблъсква. Но надявам се да се справя. Той ми е помощници. Дай ми помощници, които се превръщат в героя от Фантастичната четвърка, което е много гадно. Той стане невидим, съжда е при мен. Бързо да унищожа тоя, че се превърне в Human Torch, май. Гадост. Animation. Не на него. What the fuck? Гадост. Не само не това. Мале, как го мразя. Не на него. What the fuck? Мале, мразя го. Да ме измъстотива много бия. Много мразя, бе. Гледай какъв е гаден, не може да оставя една секунда живот нормален. Приближавай. Хиропа! Гледай го. Почна с те от Фантастичната четвърка. Те ще ме убият. Стига, бе! Омага! Хиропа! Моля те, да! Не! За малко бях. Още един ли мангал? Бързо. Така. Колко мангали има тоя? Бързо при банана. Така. Да се справя. Не. Animation kick. Той даже не умря. Мангасар. Бързо. Втората. Не можах да го целя, поне имам дамеж буст.
така, давай. Браво, сега само трябва да правя третата и ще умре. Добре, антимешен кик. Да! Успях да го поведа без да умра. За първи път и то на антиманиум. Антиманиум. Яко. И сега е време за Локи. Едно да ги победим. Продължаваме. Това е лесен. Хирап. Али. Добре, трябва да се върнем думите назад. Трябва, но едва ли. Ще го направя. Аре, дай някакво ядене. Не! Звезда, гадост. Сетих се, ще се активирам втората атака за хилът буст. И ми не дава живот. Нали, тук много гадно е. Локи, хирап. Ужас, нещо не мога да видя. Хирап. Хайде да умире. Остана на едно живот. Ай, чао. О, да. Антиманиум. Гледахте и 8 епизод на Hero Up.